нас? Ами защото това е наша традиция, защото не обичаме те наречените задължителни казионни масовки, в които тук се изправят хора, които не познават българската история, не познават българските герои, възрожденци, онези, които с святото си дело водят всъщност България напред. И те правят само евтина демонстрация и просто, независимо от всичко, си почитаме нашата история и нашите велики българи. Нека не забравяме днеска, че Деня на Ботев, 164 години от неговото рождение. Е един невероятен човек, гениален бих казал. Но питайте останалите какво е написал Ботев и с какво ще го запомнят. Ако ви кажат две произведения, аз мога да сменя името.